Честно казано, повечето книги, които съм прочитал повече от веднъж, много бих искал, дори да не съм ги писал целите, поне да съм участвал, да съм бил част от живота, който е предизвиквал написането на тези книги. Любимата ми книга като дете беше Граф Монте Кристо. И другите бяха книгите на Кир Боличов и братя Стругацки. Впоследствие Параграф 22 остава една от най-невероятните ми изживявания. Една от любимите ми думи е благоденствие. Освен, че е много красива българска дума, означава и всичко това, което ми се ще да имам аз и да има дъщеря ми. Благоденствие, да има благи дни. Ако имам силата да променя едно нещо в света, това е да променя себе си. Защото всеки от нас би трябвало да намери тази сила, да променя себе си. Хич не е лесно. Ако всеки от нас опита, може би ще има смисъл за всички. Най-големият ми страх в живота, свързан с нещата, които по никакъв начин не зависят от мен. За съжаление, те са повечето неща. Ако мога да променя нещо и в другите, това е, може би, да спра това самоунищожение, пред което сме се изправили. То е самоунищожение, свързано с загубата ни на човешки облик. Мисля, че това е най-страшното, което ни се случва в края на тази велика техническа революция. Опитвайки се да създадем машината по наш образ и подобие, постепенно превърнахме себе си в машини и това много ме плаши. Нямам любим жанр. Смятам, че добрата литература е просто тази литература, която те отнася, отвяват те думите и отлиташ някъде с буквите и забравяш къде си. И това може да бъде всеки жанр, буквално всеки. Ако имам силата и възможността да помогна на някой автор да стане още по-известен, не само в България, но и извън пределите на страната, бих го направил за много съвременни български писатели, защото има хора, които изключително много заслужават. Едно име, което ще дам, е Галин Никифоров, човек, който аз чета с преклонение. Изключително висока литература на много над българско ниво, бих казал. За съжаление, много български автори не получават това огромно признание, което те заслужават, и Галин Никифоров е един от тях. А иначе, ако мога някак да върна времето и да имам възможност да общувам с някой от предните поколения превъзходни български писатели, може би един от тях е Алеко Константинов. Ако имах възможността да бъда част от неговия близък кръг, това ще да ме направи много щастлив. Често възприемам себе си като Карлсон, защото това доставя удоволствие на дъщеря ми. И ми се ще да съм за нея винаги Карлсон, който живее наблизо. За мен писането е буквално една дума. Това е живот. Винаги съм изпитвал най-голямо удоволствие, когато съм заедно с моите думи